Така, здравейте на всички! Може би закъснях с няколко дена, обаче Outlast 2 е тук, излезнала. И всички чакахме този момент, нали? И сега е време да... Вече е тъмно, време е да играем. Игнорирайте това отзад. Няма да го гледаме. Ще гледаме екрана. И искам се извиня, ако по време клипа нещо на такова очите, просто нещо ми летят в момента, имам проблем с тях. Както и да е. Важното... Че музиката... Още не почваме играта и вече почва списъци. Така, ние сме в хеликоптер, това не го помня, още от обикновената, от синтрото. Джесика, това може би приятелката ни, която я обесиха още от началото, но имаше в едно училище, търсихме. И да, ще... Вече... Фак... Окото може дори да ми е червено. Да, аз съм дори... Аз съм главният герой, защото той се чува. Оле. Оле, супер. Тя почва да разказва историята и гледа какво стара... Не, ч! Стой. Дявол. Не. Защо? Любимия ми кръст обърнат. Хел я! Любимото ми. О, фак. Графиките са още по-добри. Чакайте, още сме в началото, бе, хора, не ме. Оле, тая игра е брутална. Оле. Това нещо ще го превърти. Ще го превърти, каквото не ми коства. Защо има Исус тук? Защо съм в училище? Ей! Чакай, пич! Стой, за къде се разбърза? Няма те гоня. Моля те, зачакай. Графиките са уникални. Съжалявам Resident Evil 7, обаче Outlast тук спечелих. Outlast дори... Не, то всъщност... Не ми цепи заради компютъра, стария цепеше. Щеше да кажа... Защо винаги трябва да има този крипи саунд? Моля те, не изкачи нищо, моля те. О! О! О, май гоу! Още сме в началото, бе, хора, стига, бе. Стига, де. What the fuck? Искам да спя. Поне за седмица, може ли? След седмица да съм окей, да мога да заспя. Тук излизаме от това. От колата. От самолета, да е. Където в миналия епизод... Да, предпочвам. Окей. Където в миналия епизод тръгнахме с камерата. Да, ето ни тук. Дано не трябва да минавам цялото нещо от начало, защото миналия път го минахме и го... Даже го има на клип. Не, според мен няма да... Аз съм на скала. Tap to see the object pressing by tour. Окей, това има footage. Part 2. Play. Добре. Това тук къде се ударихме? Ако не се лъжа. Да. Това тук къде се ударихме? И това още от началото. Окей. Objective filing, трябва да намериме момичето, жената, обаче... Имаме най-движа, нали? Кажи ми, че... Ама на къде трябва хода, бе? Не ми казва, че трябва да скоча долу. Нали? Е, тук ще скочим. Да... И надолу пак... Аз обичам тъмнината, затова... Ще използваме рядко. О, може да скачаме, окей. Супер. Може да скачаме. Сега сме надолу. О, шит. И... Окей. О, не, окей. Добре. Добре, няма да скачаме. Аз тък му се приготвих за скок. Обаче няма да скачаме. Няма да се правим на Чарли Чаплин. Тук самолета гори. Оле, какво паднава?
Какво става? Може би трябва... Това ще го заснимаме? Да, това вече е запечатано. Окей, и го имаме. Супер. Окей. Така, видеорекордът. Сега е ми въпрос. Надолу ли трябва да ходим? Или трябва да ходим към това? Батерията пада между другото. Да, верно е, Jesus. Няма, избягваме. Според мен трябва да продължим надолу някъде. И го правим. Ей, там виждам... Jesus. Нищо не... Нищо, че някой ме следи, обаче аз нищо не виждам. Буквално не виждам. Да, верно е фак. Не. Защо? Трябва да го записвам. Колко интересен запис. Не. Защо трябва да е такава тъмница тук? Какво става, ако ми спре камерата, а? Нищо не виждам, буквално нищо не виждам. Буквално ми е тъмна Индия тук. Гледай, ще продължа малко насляпо. О! Аз имам батерия, окей, супер. Имам съм батерия. Ти директно се обръщам назад. Тук ще ги спъркам. Опа, добре, тук виждам надолу. Само нали излезе някоя изчадия на сатаната. Че като знам тази игра, пише, че има, значи, убийства, гор, твърди думи, такива обидни. Къде се набутахме тук ние? Защо въобще ни трябваше да идваме тук? А това тук минава бързо. Това тук му правим спидрън, рауч. Окей. И сега сме надолу. Надолу. Газ. Тука. О, мой мост се стича по-бързо. Моля. The babe is coming, ready to knife. The babe is coming, nice midlife. Mother to the enemy, silent with it. God's creation, saved with the sin. Не, няма да го пее това. Стига, толкова стига. This is fucked up. Това е. Оле! Защо всичките... Да, това го знам. Миналия епизод трябваше на стъп всички скорили бебета. Fuck me. Купетериум. Защо има конче? Защо тази... Оу! Та игра... На къде съм? Ва, мога да се провърпя с това нещо? О, това е да е интересно. Окей, тук за сега се вижда, няма нужда от такова от... Светлинка, нали? Кво става? Стой. Къде си? В името на отца и синот, покажи се. Или не? Знаеш ли какво? Сейста. What the fuck? Не. Не. Отказвам да се бия с теб, където... Бълч, какво е тузе? Оле! Какво си ти? Стой. Какво по дяволите беше това същество? Изчадие, демон, демоническо създание. Бяг. Накъде съм? Накъде съм? Защо съм пак тук? Мога да вляза? Кажи ми, че... Фак! Не, мамо! О!
Fuck my life. Дали трябваше да умра? Не, не трябваше да умра. Окей, окей, окей. Сега ще намеря начин да го мина. Защото аз съм. Така. Първото нещо, което да направим, взема батерията. След което ще. Добре, нека да си видим на къде трябва да идем. Така, окей, знаете ли какво ще го бейтнем насам? Ама аз не знам къде трябва хода. Там има една къщурка. Я видим дали мога влезе в къщата. Излиза, бе. Као така. Хайде, хайде. Хайде. Подгони ме. Подгони ме. Виждам ти силуета, идвай. Идвай. Окей. Мисля, че го... Мисля, че ме подгони. Сега газ и влизи тук. Не! Пазика се! Не! Не! Базикате се, базикате се с мен, базикате се, базикате се. Много жестоко се базикате, нали? Jesus, my! Не? The gossip, fuck my life. Имам и много добър въпрос. На къде трябва хора? Къде трябва мина, а? Мога ли прескочи тук? Не, не мога. Добре. Така. Това тук какво нещо? Кое е това нещо? Къде мога да се скрием живота? Добре, на къде трябва да ходя? Fuck my life. Така. By the nation. Наши какво? Е, тук искам да се... Това не мога прескоча какво? Мале, ако излезеш тук, как ще пишете? Леле. Леле, нямаш си ни идея. О, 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 чакай, чакай, това животно се разбесне. Ой, буднах се нещо. Животно. Къде си? Къде си, звер? Нямат. Нали те няма? Малък, ако излезеш зади мен. Леле. Леле, не знам на къде трябва. Къде си? Ей, окачи се! Аре, брат! Качи се отгоре на дървото, бе! На къщата се окачи, бе! Фак, бе. Не можеш ли да се катериш? Това ти ли си? Лева си, не лева. Аре, отвори... Отвори вратата, отвори вратата! Просто не е толкова... Трудно да отвориш вратата, нали? Нали? Аз като не знам на къде съм, какво правим? А? Като не знае на къде съм... Не съм на тука със сигурност. Аре де! Аре де, аре де, аре де! Крауче, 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 крауче! Ох, влезнах. 15-тия път влезнах. Влезнахме в... Окей. You can move some object by holding them. Това ще го издърпам. Така и сега. А, тук има стола. А, да! Окей, окей. Тук съм на тавана. Сега ако ми излезе някоя мишка на тавана, ще ми е екстра. Тук има ли нещо? Няма нищо. А, как са го направили?
Air to revolt, sve što? Kamerata počeo se bez X-mena. Stiga da je prosto ispadnak, stiga da je. Stiga da je. Oh, Jesus! Molim, molim. God wants me dead? Okay. Bože... Ja sam na sam. Čuhte li? Na sam sam. Napravih... O! Maj da pravi greška. Нали? Прави грешката. Та излезнах. Не трябваше. Не знам на къде съм. Нищо не виждам. Тъмнини ми. Аз съм крауч. Тя ще ме види. Оп, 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 едно сам влизам. Влизам. Влизам, приятели. О, какво става? В... Ако някой влезе тая стая, ще ми е доста кеф. Нали? Не, пускам го. Съм много пред цакан. Пред цакан съм. Окей. Фак е. Много съм пред цакан. Опа, как му след очите? На къде гледаш? Време ми е да се... умитам. Тихо, тихо, тихо. Вече сме в другите храсти. О, не, не, не. Оле, ле, ле, ле. Оле, ле, те са насякъде те... Как ме видява, как ме видява, бря? Бягай, брат. Остави ми намира, остави ми намира, бе. Оставете ме на мира, бе. Оп! Кво стана, бе? Какво с... не знам. О, това е някаква... гробница на фараона. Ами... бихте ли ми отворили портите на Ада? Моля ви. Моля ви, отворите ми портите. Ти... пак! Отваряте ви, избия всичките, бе. Oh,
Не, почва да се смеят. Ага. Тук трябва... Каква е таз църква, бе? Защ... То това нещо тук е... А не. Ммм. Не ми казвайте, че вътре екзеку... Ще мога да мина тук? Да, ще мога. Защото ако мина през... Главни... О, не. Какво става отгоре? Дем! Апре... Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Duh. Hand to me, Lord. Please. I don't need Cook to know. Cook full style, Oh, my. Only to know that you knew. Oh, I love the enemy. Cook full pride to go. Okay. Your child is a one. She is right. Не, знаеш, че няма бъде толкова лесно. Налиш? Батерия си. Идват към мен, нали? Нали? Стана доста тихичко, изведнъж. За мен идват точно право при мен. Обаче, йоло. Йоло ди шит. Не. Окей. Не. И тук не. Време. В името на отца е и синот. Абе аз не мога влеза, бе. Какво правя аз тук? Я отваря. Айде пак надолу. Айде надолу. Сега на... видим на къде сме. А, не, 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 си, там имаше една заключена. Там, натам сме. Тук имаше една заключена врата. Отварям. Ей, де. Не мога да отворя вратата, не мога да отворя това тук. Нищо не мога да отворя, не мога да излезна на лънка сигурно, защото... Ще ме... изпоколят. Какво правите там, бе? For fucking Christ, Jesus. Jesus. Ами, какво трябва? Я дай прочета пак това нещо. As your papa... No, I'm asking the words about the secret... I'm foolish. Добре. Така, тук няма нищо. Значи намерихме някакъв ключ за някаква клетка. Обаче... Той се го завърза. Какво се го завърза? Дес направо се го обезговили. Брат, не мога ти помогна. Обаче, мога да мина тук. Не ми скача на главата, ти казах. Винаги така сте правили. Федерицата правиха така. Войката същата работа правят. Идвате ли от това? Бендич. Той е защо навсякъде, бе? Какъв е той, бе? Не го разбирам. О, не, не. Тук...
тука са правили пирове. Няма да отварям тая врата, защото знам какво ще стане, ако я отворя. Ще съм fucked up. You can hide entry wardrobe, okay. Окей. Три. Две. Едно. Fuck this shit. Оу. О, не, тук е заключено. Мога ли да ви... Какво прати е? Вижте сектантски работи! И това е заключено. Лин! Не, не, стой, стой, стой! Лин, Лин, Лин! Лин! Стой, Лин! О, Бог, Блейк! О, жива е! Какво е? Не знам! О, шит! Трябва да бъдем! Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хайде, Лин. Лин, where are we going? Away from here. Anywhere but here. Сено сме спил. Heart beatings. Пусна ми, сигурно се е покачил. Не, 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 ми казва, че се навехнала. Какво ти направиха на тебе, Лин? Значи уния там вика нещо. Ще умре. I can't talk about it. Please don't ask me. They're coming. Fuck. Това сигурно ще трябва да остава, нали? Те са цепта ти оглата с чукме, хора, бе. С спад от майстро Мани. Чукчето. Защо се чуват навсякъде? Stay back! We'll be jammed up. I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes! God, no! No! God wants the child. God wants the child. Какво става, бе, хора? Какво са? Не, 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 не. Защо пипате, Лейн? No! Какви са те, бе? No! Get off me! You leave her alone! Не, какво и правите? Пичо, не, оставете. Не. Дебе, да поснимай, ако се зади мене го. Купи, що за... Какви са те си? Човекоподобни същества, бе. Моля? They are so fucked up in the fucking kid. Знаете ли какво? Заражете страшните филми. Заражете филмите с някакви убийства. Е, това ви е нещо. Вижте го, вижте го как ме държи кръка. Вижте го. Не, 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 не. Не оставя, бе. Не. Fucked up. Това стана грозна гледка. Не, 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 не. Успешни ме пъти, бе, цвърни. Не, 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 фак, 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 фак. Джизус, не, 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 не. Стой! Не! Not like I do. Оу!
Vishnu. Yes, my love. Very fucked up. We have another. Какво е това чудовище до него? Има клечки набити в главата с качулка. О, не, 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 не. Остави му. Трябваше ли въобще да ме бие? Те вързали ли са ме на кишка? Или така ми се струва? Лин? Не, те ме оставиха. Лин, идвам, идвам, идвам за теб, Лин. Не, не сейф е, не. Лин? Лин, какво ти направиха? Къде е Лин? Къде си? They called Lin mother. It's not just a cult. It's two sides. Това не е секта. Нарекли са Лин, че е техната майка. Holy. Това мога ли го взем в енергия? Знаете ли какво, хора? Достатъчно игра за нея. Искам да спя. Обаче, я си кай път да ви е харесал. И задължително ще направим втора част на тая игра. И може би или ще бъде в неделя, или не знам кога ще бъде. Не знам кога ще бъде, честно ви кажа. Обаче тая игра е брутална. Толкова време чакаме за нея. И да, им чувствам, че се заслужава очакването. Обаче благодаря, че гледахте на ясък път да ви е харесало. Приятни съдища, ако гледате вечерта. Може да споделите клипа, да се абонирате, харесате. And don't forget, stay cool. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.